Каква е целта, според вас, на американския ракетен удар срещу военното летище в Сирия? Да. Ами, на мен ми се иска преди да отговоря на този въпрос, да кажа няколко думи за фактите и събитията, които очевидно са свързани с причините и поводи за нанасяне на този ракетен удар, защото това ще послужи като основа на нашия по-нататъчен разговор. Фактите са такива. На 4 април, по малкото градче Хан Шейхун, беше използвано химическо оръжие. При този крайно неприятен случай, броя на жертвите е 87 души убити, между които жени и деца. Веднага след нанасянето на този химически удар, Съединените американски щати и повече от страни членки на НАТО, на Европейския съюз, категорично заявиха, че това е дело на режима на Асад и той трябва да понесе цялата отговорност за случилото си. От сирийска страна отрекаха категорично, в това число от руска страна, като казаха, че това не е извършено от правителствените войски и че тук е някаква провокация, която цели други неща по решаване на конфликта в Сирия. 3 дни след това, на 7 април, беше нанесен ракетни удар по летището Шайрат в провинция Идлиб от Съединените американски щати с 59 ракети Томахок. При този удар, по така преценка на американски военни специалисти, са изваден строй около 20% от самолетния парк, годния самолетен парк на Сирия. Във връзка с този ракетен удар последваха изявления на световни лидери, на политици, в това число и на президента на Руската федерация Владимир Владимирович Путин, който каза, че този акт е довел взаимоотношенията между двете супервоенни сили, Съединените американски щати и Русия, на крачка от избухване на война между тях. Това е една много сериозна оценка и за нас, военните експерти, е ясно, че един военен конфликт между Съединените американски щати и Русия, които са двете супервоенни сили, неминуемо ще прерасне в световна война. А тази световна война неминуемо ще бъде и ядрена война. И при един такъв конфликт няма да има значение кой е спечеля войната. В крайна сметка няма да има победители, няма да има победени по схващанията на болшинството военни специалисти и експерти. Така че, минавам към конкретния въпрос. Каква беше целта на Съединените американски щати с нас на този ракетен удар? Нека да се позовем на президент на Съединените американски щати Тръмп, който каза, че с този удар Съединените американски щати целят да накажат режима на Асад за това, че той е използвал химическо оръжие, в резултат на което са дадени свидни жертви, в това число жени и деца. Тоест, това е една наказателна операция на въоръжените сили на Съединените американски щати заради използване на химическо оръжие. По-нататък Тръмп добави в писмо до двете камери на Американския конгрес, тъй като той нямаше разрешение на Конгреса, нямаше разрешение на Съвета по сигурност на ООН за този удар, че с този удар Съединените американски щати са целяли да понижат способностите на армията на Асад и второ да направят така, че Асад да няма възможности да произвежда и използва химическо оръжие.
Според моето скромно мнение, това е по-скоро повод за нанасяне на ракетни удари, отколкото истинската причина. Според мен причините са и от вътрешно-политически, и от външно-политически характер. Тези дни ще се навършат 100 дни от встъпен длъжност на президента Тръмп. Очевидно ще се даде някаква оценка и в Съединените американски щати, разбира се, от други световни лидери на сутедни управления на администрация на Тръмп. Може би ще стане дума и за нанасянето на този ракетен удар. Според мен, във вътрешен план, вътрешната политика, президентът Тръмп допусна така една сериозна корекция на неговите предизборни изявления, на това, което са като негови намерения. И в крайна сметка няма да е пресилно, ако кажем, че той във вътрешната политика претърпя провал. Аз бих изброил, без да навлизам в детайли, това, че примерно съда му върна законопроектите, свързани с мигрантите. Неговата партия, републиканската партия, не му утвърди проекто закона, свързан с реформата в здравоопазването. Както и не му отпусна и средства, тъй като той имаше ангажимент, че ще изгражда една стена по границата с Мексико. Също беше бламиран по този въпрос. Да не говорим за това, че спекулациите и приказките около това, че той е руски човек, че той е кукла в ръцете на президента Путин и така, да не спират, дори се усилват. Така че, според мен, президента Тръмп беше принуден да се откаже от повечето от своите вътрешно-политически приоритети и неговото мото на неговата президентска кампания беше Америка над всичко, да бъде заменено с мотото Америка навсякъде. Тоест, след като има неудачи, не можа да се прокара линията в вътрешната политика, смятам, че той се насочи към външната политика. И това беше нещото, с което той искаше да направи впечатление на нанасен удар, за да каже, според мен, това е едно послание, за да каже, че той не е Обама, той е решителният, смелият президент, който ще защитава с всички средства националната сигурност на Съединените американски щати. Това той искаше да каже във вътрешен план на своите опоненти, които бяха против него, които го критикуваха и в предизборната кампания и след това. Това искаше да каже на своите партньори от НАТО, които се страхуваха много от неговите заявки за политика във външно-политическата област. И това, според мен, беше едно предупреждение към Русия и Китай за това, че той ще бъде решителният президент и ще отстоява всички възможности, възможни средства, националните интереси на Съединените американски щати. Безспорно, този удар се отрази крайно негативно на отношенията между двете държави. Те отношенията и преди това не бяха добри, но по думите на президента Путин, след този удар отношенията станали по-лоши, отколкото са били по времето на Обама, макар и тогава да имаше сериозни проблеми. В тая посока доста така остри бяха изказванията на президента Путин за това, че Съединените американски щати са нарушили международното право, с това, че това е една агресия спрямо суверенна държава, че това е станало в нарушение на устава на Организация на Обединените нации. Той каза, че вместо да се работи от Съединените американски щати по посока на намиране и решение на заплетения проблем в Сирия, с този акт на практика се насърчават терористите и ръководителите на Ислямска държава и че всичко това, което на практика се получава след този ракетен удар, по думите на Путин, допълнително усложнява отношенията между двете държави. Между впрочем, това, че отношенията са на точката на замръзване, говори и посещението на Рекс Тилерсен, това е
държавния секретар на Съединените американски щати в Русия. Дори имаше доста така сериозни коментари, че това посещение трябва да се отложи, да не се реализира, защото е безпредметно, няма какво да се говори след този удар. Въпреки всичко, посещението се реализира. Имаше 5-часов разговор между двамата външни министри, между Лавров и Тилърсън. През цялото време се говори, че Путин няма да приеме държавен секретар, но в крайна сметка го прие, имаха 2-часов разговор. Но ако трябва да, без да навлизам детайли, да обобща, общо взето хладен разговор. В тона на разговора дори на Лавров беше по-остър, тъй като те дадаха една съвместна пресконференция след завършване на срещата с президента Путин. Докато Тилърсън беше по-мек, той каза, че има общи въпроси, по които могат да работят, свързани и с Сирия, свързани с борбата с тероризма, че има перспектива за развитие на отношенията и по дипломатически път с Русия и във военната област. Дори имаше и конкретно изявление, че би следвало да създадат едни съвместни работни групи, които да изясняват отношенията и да предлагат съответни мерки. Но така или иначе, удара беше нещо много сериозно и така той допълнително навреди и без това на сложните отношения между двете държави, САЩ и Руската федерация.